Култура на Колеги, нямаме това. На основание член 13, ал. 2 от правилника за организацията на общинския съвет Сливен, делото чува се изравнението с общинската администрация, родена господин Диан Вечев, съдружен заместник председател на днешното заседание на общинския съвет, а от родена господин Светлина Тачева. Беше извършена проверка на форума, системата са разделени 34 общински съветника и на отправя член 20, ал. 2 от ДМСМИА и провърза член 37, ал. 1 от нашия правилник, откриваме 37-то заседание на Съвет Сливен. Неги предложения по дневния ред. На основание член 38, ал. 3 от правилника на Председателския на Общинския съвет бе внесено предложение от госпожа Соня Кирилича и Общински съвет за утвърждаване на протокол номер 15 от 4 май 2018 година на управител на съвет на Общинския съвет на Община Сливен. Това е само допълнително предложение. Колеги, добър ден, уважаеми колеги. Аз имам предложение точка 12 от дневния ред да отпадне, тъй като материалите, които ни бяха дадени по тази точка, бяха предоставени в последния момент. Това беше разгледано вчера на 11 на комисии, като нямаме все още становище и мнение на администрацията, нямаме информация от местни данъци и такси и от НАП по отношение на задълженията към кредитор, към тези кредитори на дружеството, които са в ГЕЛИСЗ Спорт Палас. И в този смисъл аз предлагам да изчакаме да получим тези данни и тогава да взимаме решение за това предложение. Благодаря, госпожо Петкова. Колеги, други изказвания от дневния ред. Така, колеги, преминаваме към гласуване. Да ставим точка от дневния ред. Предложението на госпожа Соня Кирилиджиева за утвърждаване на протокол номер 15 от 4 май 2018 година за заседание на управителния съвет на общински фонд култура към община Сливен. Колеги, гласуваме. Господин Славов,
Защо ви го прочета? 12 за да отпадне. Трябва да имаме повече гласове за, а ние имаме по-малко. Как го приемем тогава от памет? Някой има толкова вече 2-3 мандата. Може ли прегласуване, защото имаш? Да, добре, така може. Колеги, прегласуваме да отпадне точка 12 от дневния ред. От 26.05.2016 година
изменение и допълнение с решение номер 598 от 30.03.2017 година. Приемането на предложението ще доведе до повишаване на противодействието при нарушаване на обществения ред, осигуряване на спокойствието на гражданите, както и на престъпление против личността и собствеността на гражданите. Разрешаване на проблемите с трафика и затрудненото паркиране, както и с организацията за движение. Благодаря, господин Попов. Колеги, имате думата за изказване. Комисиите, които разгледаха проекта за приемане на дебата, го приемат. Не виждам. Преди да почнем гласуването, искам да напомня, че ще гласуваме заедно с направеното изменение и допълнение от процедурата, което и във вашите системи, което също беше отделено от комисията. Само господин Радев, я подавам в решението след това за изменение, за допълнение и допълнение. А в параграф 4.3 и 3.6 да се ще да не е седмина. Благодаря. Колеги, гласуваме предложението за изменение и допълнение на наредбата за обществения ред. Заедно с направеното допълнение и изменение в съобщителя, както и направеното от мен и приятелите от съобщителя, допълнение и изменение. Гласуваме. Колеги, с 30 гласа за, 0 против, 1 въздържал се, приехме току-що изменението на наредбата за обществения ред. Преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 3 дневния ред. Проект на наредба за изменение и допълнение на наредбата за управление на отпадъци на територията на община Сливен. Държавната комисия по опазване на околната среда, туризъм, селско и горско стопанство подкрепя проекта на наредба за изменение и допълнение на наредбата за управление на отпадъците на територията на община Сливен. Както беше казано преди малко, изменението се налага поради настъпили промени в нормативни рамки и нормативни документи от по-висок ранг, а именно приета специализирана наредба за управление на строителните отпадъци и за влагане на рециклирани строителни материали. Благодаря. Благодаря, господин Бутински. Колеги, думата имате за изказване. Не виждам постъпили заявки за изказване. Преди гласуваме точка 3 от дневния ред. Гласуваме. Колеги, с 34 гласа за, 0 против, 1 въздържал се, приехме и наредба за изменение и допълнение на наредбата за управление на отпадъци на територията на община Сливен. Преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 4 от дневния ред. Внасяне на парична вноска и едновременно увеличение и намаление на капитала на Центъра за лекарско-хирургично заболяване в Сливен ЕООД. Колеги, водещата комисия и комисията по оперативен контрол, която подкрепя предложението. Заявки се изказваме, колеги. Госпожа Парата има думата към Турнина Борова. Защото нито един кмет не си позволи, нито един председател на Общинския съвет за тези 3 години, откакто е ситуиран Общинския съвет и Общинските съвети в България, да ликвидира кожния си център. Нито един кмет и нито един общински председател не загърбиха
загърбиха собствените си емблеми, кметовете на София, на Пловдив, на Варна, в тяхното отношение към кожните си центрове. И заделиха от резерва си 100 000, при положение, че всичките задължения на центъра са 57 000. И всичко това в условия на утежнена епидемична обстановка и всичко това в условия на една неясна здравна карта, която 2019 ще се актуализира наново. Здравна карта ще има, рестрикции ще има, ниво на компетентност също. И на всеки един от нас трябва да е ясно. Сливен е градът с най-многото болници на глава от население, а това е основния критерий. Затова ви моля, съобразете се с реалността. Всеки да гласува по съвест, защото само до година сме на избори. И двамата министри на здравеопазването, които са лекари и които до този момент не даваха разрешение, написаха едно в кореспонденцията. Този център има второ ниво на компетентност. От тук нататък за всеки един от нас трябва да бъде ясно, че подлежи нова акредитация. И това ниво е това ли ще се запази. Благодаря. Благодаря, доктор Борова. Има дума за изказване господин Иван Петров. Добро утро, господин Митев, господин Радев, колеги и гости на днешното заседание. Искам само да ви запозная с хронологията на документа, който ми е предложен като предложение от господин Радев. С решение 928 Общинският съвет от 14 декември 2017 година изразява съгласие за ликвидацията и изпращаме писмо до министъра на здравеопазването с номер 0434 от 23 декември 2017 година за даване на съгласие за прекратяване на дейността и ликвидация. Това писмо не е част от предложението в документа, който ни е предложен. Не е част. Тоест, ние не го виждаме. В комисията го помисляхме и получихме едно писмо, в което пишеше, нарежда, което трябваше да е от министъра на здравеопазването. По-долу обаче пише, съгласен съм с Еди Пекос. Интересно е, че писмото е в копия на копия на копието, доста избледняло копие. И аз моля, ако такова писмо наистина съществува, защото се оказва, че на сайта на Министерството на здравеопазване такова писмо отсъства. Ако такова писмо съществува, нека то да не бъде показано. Защото по-надолу в предложението, като мотив е изтъкнато едно писмо, което е изпратено от директора на ЕМБАЛ, доктор Иван Селимински, доктор Висислав Петров, до заместник министър на здравеопазването и до кмета. Но то е с дата 23 март 2016 година. Тоест, то предхожда нашето решение. Ние на базата на това писмо сме се решили какво ще правим на 14 декември 2017 година. Ако съществува писмото на министъра с нашето искане, моля ви, нека това бъде представено и наистина колегите да се вземат окончателно решение. Благодаря. Благодаря, господин Петров. Има думата господин Чистопрут. Уважаеми господин Витев, уважаеми господин Радев, уважаеми колеги, скъпи гости на днешното заседание. Проблемът с Центъра за кожни заболявания е може би един от проблемите на общината в последните 6-7 години. От този център изтичат едни общински пари. Виждате състоянието, в което се намира в момента. Можем да видим отделенията на МБАЛ от Иван Селимински. Всяко едно отделение е с модерна апаратура и подобрено през последните години благодарение на доброто управление на болницата. Аз не виждам какъв е проблема този център за кожни заболявания
да се пее като отделение в МБАЛ доктор Иван Семенски. Имаме решение на общото събрание на болницата, което е изпратено на системите ни също, което виждаме, че болницата иска да приеме тези легла, ще приеме целият център с целият персонал, т.е. няма да бъдат съкръщавани кадри и хора, които работят, няма да бъдат съкръщавани и легла. Имаме решение на общински съвет, господин Петров, както казахте и вие, и имаме заповед от 4 април, заповед номер 4 от 10 април 2018 година на министъра на здравеопазването, който позволява закриването на отделение на центъра и откриването на отделение. Не виждам какъв е проблема да вземем едно правилно решение и парите, които в момента общината заделя и ги влага нужно в този център, виждате и сградата в какво състояние, виждате и апаратурата, да бъдат прехвърлени към областната болница, за да може да успокоим са по-добре, а в същото време и общината ни губи нещо това. Пациентите няма да загубят своите права и ще имат възможност за легла да ползват същите. Благодаря много. Благодаря, господин Готов. Реплика на господин Иван Петров. И по този въпрос се произнесъл.
Наистина, господин Митев правилно цитира номера и дата на заповедта е 10 април 2018 година. Мисля, че това е безспорно. Сега се съмнявам в света на хартия и така нататък. Не мисля, че е сериозно. Същностният проблем на казуса е каква би била съдбата на това лечебно заведение. Безспорно, необходимо за гражданите на общината е да имаме такава медицинска помощ на територията на община Сливен. Знаете как се финансира здравеопазването в България. Националната здравноосигурителна каса е отговорна за това финансиране. Може би всички гледаме, следим, четем каква е съдбата по принцип на общинските лечебни заведения в България. Съвсем скоро община Нова Загора взе решение да продадат общинската болница, не знам докъде са стигнали с процедурата. Факт е, че този център до сега щеше да е затворил, ако няколко пъти подред аз не се обаждам на директора на МБАЛ да го моля да продължи да оказва услугите на центъра, въпреки това, че не му плаща. Да. Ако не направим тази операция с сградата и не подкрепим болница за да открие такава дейност, просто ще приключим с тази дейност на територията на община Сливен. Това е истината по въпрос. Искаме ли го или не, всеки трябва да реши. Няма алтернатива за мен това предложение. А конкретната точка, която гласуваме, е да осигурим средства на дружеството да си погаси задълженията. Самия факт, че задълженията на едно дружество са колкото почти всичките му активи, ясно трябва да говори на всеки общински съветник за какво става. Благодаря. Благодаря, господин Радев. Колеги, други изказвания? Не виждам. Колеги, преди да пристъпим към гласуване за протокола, не участвам в обсъждането на тази точка, както и няма да гласувам. Подлагаме гласуване, точка 4 от дневния ред. Гласуваме. Колеги, с 21 гласа за, 3 против и 7 въздържали се, предложението се приема. Гласуваш как? За. С 22 гласа за, 3 против и 7 въздържали се, предложението се приема. Колеги, за протокола да повторим. С 21 гласа от системата плюс гласа на господин Савов на ръка, 22 гласа за, 3 против и 7 въздържали се, приехме предложението по точка 4. Преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 5 от дневния ред. Изменение на решение номер 928 от 16 декември 2017 година на Общинска болница Сливен и отдаване на подаем Бестър при конкурс на здравата на Центъра за хронични заболявания Сливен ЕООД. Честно 27 лева.
приемем предложението. Приемам, да. Благодаря. Колеги, преди да гласуваме за протокола ни участват обсъжданията и дебатите по тази точка, както и няма да гласуваме. Колеги, гласуваме направена точка 5 от дневния ред, заедно с направеното госпожа Петкова и приемем от вносителя предложение за намаляване на нейната цена. Гласуваме. Колеги, с 20 резултати са 20 за, 3 против, 5 въздържали се. Има предложение за прегласуване. Колеги, прегласуваме. Постоянната комисия по финанси, бюджет и икономическо развитие подкрепя предложението за изменение на бюджета на община Сливен. С
същото отговаря и на разпоредбите на Закона за публичните финанси. Приходите се правят промени за обезпечаване на здравното обслужване на населението и във връзка с стартиране на проекта работа по оперативна програма развитие на човешките ресурси. В разходната част се планират допълнително финансови средства за овладяване на критични ситуации, за разходи, за възнаграждения и осигуровки, промени в капиталната програма и други. Благодаря, господин Пасков. Колеги, сега. Господин Пасков беше достатъчно изчерпателен и подробен. Колеги, изказвания. Не виждам, гласуваме точка 6 на отделния ред. Гласуваме. Господин Георги Иванов, Соня Гелевичева,
господин Иван Петров, госпожа Пепа Чиликова и госпожа Силвия Никола. Предложението на комисията е от заседанието и на 8 май 2018 година. Благодаря. Благодаря, госпожо Кирилчева. Колеги, комисията за децата, мъжете и спорта също подкрепя предложението и предлага за членове на временната комисия господин Георги Иванов, Силвия Никола и господин Стефан Христов. Колеги, други изказвания? Господин Павлов, заповядайте. Нашата комисия предлага госпожа Мария Григорова за член на временната комисия. Благодаря, господин Павлов. Така, колеги, да изказвания? Не виждам, да уточним. До сега предложението на последните комисии за тази временна комисия, а именно бяха предложени членове господин Георги Иванов, господин Иван Петров, госпожа Мария Григорова, госпожа Пепа Чиликова, госпожа Силвия Никола, госпожа Соня Кирилчева и господин Стефан Христов. Колеги, имате ли други предложения? И сега, тъй като желателно гласуваме предложението на Пепа, има ли предложение за председател на тази комисия? Госпожа Стамо, заповядайте. Уважаеми колеги, предлагам за председател на временната комисия за изготвяне на проекта госпожа Пепа Чиликова, като заместник кмет ресор хуманитарни дейности. Благодаря. Благодаря. Колеги, има други предложения за председател на комисията? Не виждам. Колеги, предлагам да тогава да гласуваме окончателния вариант на решението и избира временна комисия за изработване на проект за наредбата за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за отпускане на стипендии и финансово осигуряване на деца и младежи с един дарби. Това се има в състав Георги Иванов, Иван Петров, Мария Григорова, Пепа Чиликова, Силвия Никола, Соня Кирилчева, Стефан Христов. Избира се проект на комисията госпожа Пепа Чиликова. И трета точка се остава както има вашето предложение. Колеги, гласуваме точка 9 от дневния ред. Колеги, с 31 гласа за, 0 против, 1 въздържал се, приехме точка 9. Преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 10. Промяна в състава на комисията по символика. Предложението на госпожа Мария Григорова, знаете, по място на господин доцент Тодор Владимиров Демирев се избира за член на комисията господин Николай Сарафов, директор на Регионалния исторически музей. Колеги, изказвания, по които говорихте комисията по образование, култура и възпитание, което подкрепя предложението. Колеги, изказвания. Не виждам, гласуваме точка 10 от дневния ред. С 29 гласа за, 0 против, 1 въздържал се, 5 точка 10. Преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 11 от дневния ред. Избор на директор на общинското предприятие за оздравяване и горски парк в град Сливен. Говорещо е за оперативен контрол, която подкрепя предложението. Колеги, заявки за изказвания? Не виждам. Гласуваме точка 11 от дневния ред. Тук водеща е комисията по
се нарежда на консултант за Комисийския съвет, която подтегна предложението. Знаете, че в вашите системи има направено предложение за промяна в решението от последните стадия на Екатова. От това, не знам в какво ще се проблема и все пак за време проекта. Окончателният диспозитив на решението, което предлага госпожа Мария Григорова, е на основание горе изложено преди член 21 линия 1 точка 8 от ЗМСГА. Във връзка с член 142 линия 1 на Закона за концесиите предлагам общественият да приеме следното решение. Одобрява замяна на консолидиран договор за концесия, сключен на 4 ноември 2004 година между община Сливен предупреждение, предлагаемо дружество с договор за законно задължение и договор за спорт Палас, качеството на консолидиран продължение спорт Палас ООД, при условията на универсално правоприемство, при спазване изискванията на закона. Това е окончателният вариант на предложението, което ще гласуваме, което ще гласуваме. Имате думата за изказване. Господин Лечко, за протокола не е участвал в обсъжданията, дебатите и няма участвал в гласуването по тази точка. Госпожа Петкова, заповядайте. За включване на този анекс и промяна в концесионера.
И точно по този повод аз имам едно предложение конкретно. В предложението на госпожа Григорова от точка 2 платформата за сега... Няма вече точка 2. Добре, всъщност аз предлагам, че в момента не разполагам с материала да кажа точно къде да го вместим, но да се допълни платформата на универсално правоприемство. Добре. Ето тук, след като при условията на универсално правоприемство, съгласно член 262 от Търговския закон, чрез сливане. Това да бъде редакцията на предложението. Благодаря, госпожо Петкова. Госпожо Григорова. И не приемам предложението на госпожа Петкова. Но искам само да ви кажа, че може би ще бъда пристрастна. Последните дни доста се говори, доста пъти ми задаваха въпроса, защо аз оставям това предложение. И аз искам да ви кажа, че единственото място, в което не се срамувам да заведа гости на града си, и където на мен ми е приятно да прекарвам времето си, е именно обекта на концесията. Вчера ми се наложи да отида пак там. Сигурно има... просто не мога да всички знаем за какво става въпрос. Поддържани древни площи, поддържани алеи, не се страхуват хората да си разхождат децата, да бъдат ухапани от кърлежи, комари и така нататък. Не знам, това е един оазис в нашия град, независимо кой е концесионера. И аз мисля, че трябва да сме благодарни за това, че имаме точно такъв обект в нашия град. Затова ви моля да му помогнем да се развие концесията в още по-добра посока, да не му пречим да се свърши работата и разчитам на вашата подкрепа. Благодаря, госпожо Григорова. Колеги, други изказвания? Виждам, колеги, гласуваме точка 12, заедно с направеното изменение, което ви прочетох. Тъй като госпожа Григорова не бъде предложена от госпожа Петкова, гласуваме така, както го е предложила госпожа Григорова. Гласуваме точка 12. Колеги, с 21 гласа за, 4 против и 7 въздържали се, приехме предложението по точка 12. Преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 13 от дневния ред. Създаване на звено общинска полиция. Приехме външна комисия по нормативна уредба закон за Закона за Конституционния съвет. Имате думата за изказване, имате за сесия, отново го разглеждахме. Предложението е едно към едно, няма промени в него. Нали така, господин Пантелеев? Изказвания от комисии, свои колеги, не виждам, гласуваме точка 13 на дневния ред. Ако момент.
Извинявам се, господин, заявка за изказване от народа. Уважаеми колеги, и този въпрос е такъв, който сме коментирали до сега. Нека да припомня част от тези коментари. Звено Общинска полиция на практика, така както е предложено, няма да допринесе по никакъв начин за сигурността на гражданите на територията на община Сливен. Това, което ще направим, е да прехвърлим част от разходите по издръжката на полицията от Министерството на вътрешните работи към община Сливен. Много по-голям ефект, според мен, имат други политики в тази област, включително това, което правим с охраната на селскостопанските територии в по-малките населени места. И едно предложение, което ще внесем за промяна в правилника на предприятието Градска мобилност, за това служителите на предприятието да могат да осъществяват контрол по закона за движение по пътищата, свързан с неправилното паркиране на автомобили, независимо дали е в синята зона или извън нея. И това са реални мерки, които могат да допринасят за сигурността и реда на територията на общината. Благодаря. Добре, знаме. Колеги, изказвания не виждам. Преминаваме към гласуване на точка 13 от дневния ред за създаване на звено Общинска полиция. Гласуваме. Прегласуваме точка 15 от дневния ред.
Thank you.
Колеги, нямаме форум. Днеска наистина стигнахме върната точка по-несериозност. Колеги, ще ви дам един час почивка, когато свършим. Иначе, какво ми само? Не, това в залата има хора, просто не гласувате, колеги. Само да се върнем в част там, когато отида да извика колеги отвън. Сега ще трябва да минем до следващата точка. Колеги, да, но не гласувате, господин Милимов, казвам. Колеги, гара да не може да заплати човек. Подлагам на прегласуване точка 21 от Демире. Прегласуваме.
28 гласа за, 0 против, 1 въздържал се, приехме точка 26. Преминаваме към разглеждане гласуване на точка 27 от дневния ред. Предоставяме безвъзмездно на проблема на Республиката на бюджетна издръжка на част от втория етаж на двуетажна населена сграда в квартал Ново село. Говорещ отново е Комисията по общинска собственост. Съвместно време, както представя предложението, заявки за изказване, не виждам гласуване на точка 27. Съвместно самоуправление предлага предложената на месечна цена от 54 лева.
без ДДС да стане 24 лева с ДДС. Да, благодаря, господин Ботов. Колеги, изказвани? Не виждам. Господин Алекенов, предложението на Комисията за финансов бюджет. Господин Райев, приемам предложението. Колеги, гласуваме точка 30, заедно с направеното от господин Ботов и приемното с предложение за намаляване на наемната цена. Гласуваме точка 35. Good.
30 гласа за, 0 против, 0 въздържал се, тъй като точка 3 ще бъде признана неизбежно гласуване на точка 37 от дневния ред. Разрешаване за работа ми е приложа, това е вероятен план, а седмицата да свърши до 5. Колеги, тук подписвате, което е вършта, която подписваме предложението. Но и вършта, която се изказваме, гласуваме точка 37.
28 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, ще бъде 45. Предаваме към надлежния гласуване, който 63 от дневния ред. Приемане на решение за одобряване на ПУП в землището в резултат, че е алам, тъй на село се е наминал. Ще отново комисията на коалиционна политика за устройство на територията, която подкрепя предложението. Колеги, заявки за изказване. Не виждам, че е точка 63. С 28 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, приехме точка 48 от дневния ред.
преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 69. Точка промяна на действащи маршрути на разписание към пропускания номер 5 и номер 11 от Централната изборна схема. Тук водещия комисия по гласуване за благоустройство на територията, която подкрепя предложението, приеме заявки за изказвания по тази точка. Значи, че ние има направено изменение от вносителя, така че гласуваме заедно с това изменение. Гласуваме точка 69. Благодаря ви за активното участие. Приятен ден да се приемем.